Здрасти хора, сега играем с един мой приятел, аз съм Deadlocks. Не си Deadlocks, бе, пак. Сега си бъркам името. Buglags. Сега си бъркам името за Бога. Не съм свикнал с новото ми име. Добре, аз съм Snow Tiger, в Майнкрафт се пише сам Tiger. Да. Това е... Вижте неговия скин. Опа, извинявай. И вижте моя скин. Добре, хора, днеска играем в моя сервер на Майнкрафт. IP-то ще отдолу в описанието. Точно така, шефче. Ние двамата сме админи на сервера. Добре, ела да вземем лъкове, да покажем лъкове. Аз имам лък. Аз имам. Аз имам. Така, да ви предупредим. Тези честове са строго забранени. Взимате си само по един лък. И този чест е строго забранен. Взимате си по един лък. Не знам хора, ще ви... говоря така. Хора, ще ви помоля да не чупите много, защото трудно се... А ти да не фърляш много. Добре, света. Както и да е. Ето вижте, това тук е за състезания. И финишира. Ей, музичка. Бати, само аз ли го видях това? Много яко е направено. Имаше... това май не съм сигурен за какво е това. И аз ще стъпа на почите. Ха. Или пък ще фърля лък. Не, грешка. По-силно. Не, направих двойна грешка. Само аз ли чух нещо се взривява. Да! Ще се направя малко на креатив, да знаеш. Сега... Добре, хора, да се надявам се ви хареса сервера. Най-важното, сервера работи с хамачи. Ще има парола и IP долу. Да, ако искате, ако нямате хамачи, линка ще е отдолу, откъде се го изтеглите. Той ще качи клипа, защото трябва да се развива в YouTube. И така, защо не телепорта пред дата? Защото като паднеш, почват да валят TNT-та. Буквално почват да валят TNT-та. Щипа, що опиш Олимпикса. Хора, често ще сменя маповете, защото е забавно, нали? Като има нови мапове. Ще гледам сервера да е през повечето време включен, обаче когато го видите и не е включен, изчакайте няколко часа. Значи той е включен най-често през събота и неделя. Да, през събота и неделя по цял ден ще е включен. Иначе през седмицата ще е от някъде 2-3 часа до 9 и нещо. Да. Бати, като фърля стрела нагоре, стрелата ми не гори. Гори. Не гори. Сериозно, ще видиш клипа и ще ти покажа. Гори, бе, човек, погледни, гори. Аз си взема една лодка. Ще да кажа... Да, по-добре не обясня на хората какво си ще да кажеш, защото по принцип е само глупост. Да, разбира се. Хора, може и вас да ви опваме, пък и ако искате някой айтем, нали нещо, ако искате итем, пишете в чата, аз ще ви давам, ако съм вътре в сървъра. Ако сами падне TNT, да, падна. Не, ще гръмне докато съм... Ти що си във въздуха по дяволите? Защото едно TNT му отнесе. Добре, хора, общо взето видяхте какъв е сервера. Ще сменим айтемите. Надявам, аз това айтеми. Искаш да кажеш маповете. Да, маповете. Няма никакви айтеми. Надявам се да ви е харесало и дано да влезете. Някакъв ми разклати лодката. Очакваме ви. Чакай да кажа някакъв ми разклати